Поздравления и все така да имате вдъхновение, да имате сила и вяра в това, което правите. На Ивайло Маджаров мога само да кажа благодаря за това, че е точно такъв какъвто е, за това, че ни радва, за това, че ви вдъхновява и ви аплодисменти за толкова светлорно вдъхновение отговори. Срещу мен е абсолютно черно и не виждам никого. Искам да благодаря на вас, на нашата публика, на нашите приятели за това, че сте тук. Защото всичко това, което правим, аз винаги съм го казвал, че смисъла му е да раздадем усмивки на хората, да ги срещнем с личности,
всички композитори, които са работили за тази прекрасна музика, всички певици и най-вече името на Олга Борисова, една невероятна певица и човек. Така че, благодаря, че сте тук. По време на зимните месеци е изключително трудно да се направи концерт. Имаме доста болни хора от солистите, а пък и подготвихме, както видяхте, нашите редовни последователи. Видяхте, че имаме и доста нови танцови произведения. Имаме нови лица. Тази група Сладури са от 2 месеца и изпълненията, които чухте, на тяхния танц, всъщност те си ги пеят и наричат тези скоропоговорки, както и момичетата от детския танцов състав към школата. Те са съвсем малки, по-големи и най-големите ми деца. Знам, че тези речи накрая са доста отекчителни, но аз искам да кажа няколко важни неща. Първото е, че изключително много благодаря на хората, които се грижат за нашия гардероб, хората, с които работим, за да изглеждаме добре на сцената. Това са Стоян Маринов и Елена Драмова от Пловдив, това е Райна Ковачка от Дупница и най-вече Донка Сапунджиева, Дона Сет от Пловдив. Аплодисментите са тук сред нас. След това да кажа, че всичко това, което сме направили, е абсолютно с труда на тези хора зад мен. Това в свободното си време съм ви казал винаги, че те отделят от своето време, за да се забавляват, но когато се качим на сцената, имаме изисквания и срещу тях като стоя аз, вече стават много трудни нещата, но за да имаме добри резултати, трябва да имаме и хора като един човек, който седи между вас, а това е Димитър Петров. Вие не знаете, може би, нищо за него, той искаше да остане абсолютно анонимен, но аз искам да му кажа едно огромно благодаря за това, че дари 5000 лева и ние с тези пари успяхме да ушием костюмите на тези прекрасни. Не знам къде си, няма да ти изкарвам на сцената, знам, че ти искаш да останеш анонимен, но аз смятам, че твоят пример не трябва да бъде пазен в тайна. Именно хората, които имат възможност и имат желание, ние сме пък хората, които сме отворени за такава подкрепа. Надявам се, не ви звучи, нали, по някакъв начин жалко, но без вашата помощ нищо не можем да направим. Дори този концерт, който сме осъществили, средствата от него отиват само и единствено за костюми на школата, за нова музика и така нататък. Искам да благодаря на нашата прекрасна водеща и моя колежка от Българско национално радио, програма Хоризонт, Юлия Гадлерова. На прекрасните изучители на Говор. Също така и да ви кажа, че в вокалната група вече станах официално, не съм татко, да има, чрез групата се вода вече, имаме едно малко детенце, така че да кажем преди 2 дена 3 се е родил малкият Теревел. Добре дошъл му казваме и имам 3 бременни. Не сега в момента, те са и